Ако първият ти въпрос е колко пари, не си за тук. Със сигурност не си за тук, брачет. Защо истинските клиенти никога не питат за цената? Защо в YouTube и в TikTok, дори в която и да е социална мрежа, никой наистина не ти показва как да си изчистиш колата сам? Пред блока, пред магазина, на пътя, на улицата, където и да било, без значение. Масово се виждат едни бързи кадри за около 10-15 секунди, преди и след яка фонова музика отзад и толкова. Обаче изтърва се едно много важно нещо. 90% от видеоматериала, който го гледате в социалните мрежи, крият или лъжат и не показват целият процес. Днес със сигурност ще променим това. Днес ще ви покажем какво е No Mercy стандарт и никакъв компромис към мръсотията. Запознайте се с днешния ни пациент Audi A5. На пръв поглед изглежда окей, нали? Да, ама не. Нека да се вгледаме малко по-отблизо и какво да видим? Волана свети като пресен салам от магазина. Вижте фугите, бутоните. И тук там е някое полезно изкопаемо. Нормално, тя ако беше чиста, нямаше да дойде при нас, със сигурност. И тук идва най-досадното нещо. Всеки ден е едно и също. Първи въпрос. Колко струва? Втори въпрос. Кога ще стане? Скъпи приятели, преди да сме видяли автомобила, преди да сме видяли върху какво ще работим, преди да сме избрали кои услуги ще прилагаме, няма как да ви кажем ние цените. Можем да ви кажем ориентировъчно, но не конкретно. А за втория въпрос е много готин. Кога ще стане? Всички искат за вчера, колата му трябва вечерта, ще излиза някъде, ще прави, ще труда, ще пътува. Обаче да свършим топ качество, да стане топа на топовете. Просто само да кажем за протокола, че ние не сме от вчера и няма как за един час отгоре да притупаме и да ви вземем тук едни стотици евра и после да си плюем на името. Това няма как да стане. Нашето мото е работим до перфектност, но не всичко е на всяка цена. Защото няма нужда да ви унищожаваме автомобила, само и само да бъде изчистен или полиран или без значение каквото и да било. Така че истинските ни клиенти казват само едно единствено нещо, друго до сега не съм чул. Не ме интересува цената, искам да стане това и това. Каквото трябва, слагаш, правиш, струваш, жив, умрял, трябва да стане. И точно днес това Audi премина през супер стандартна процедура, без никакви глизоти, без никакви истории, без никакви драми и така нататък. Интериорно почистване с пране на автосалон. Пода, седалки, тук там е някаква текстилна декорацийка и толкова с това. Като за начало измъкнахме седалките, кордисах колежката инженера да ги стържи, аз се взех с пода. Трябваше хубаво така да се поизтърка, да се понакисни. Все пак трябва да неутрализираме разни миризми. Ако има тук там някакви петенца от кафета, чайчета, сокчета, все пак и деца се возят вътре. Имаше тук там някакво полезно изкопаемо. Нормално. След това се взех с таблото и 4 кори. Обезмаслихме ги, подсушихме ги, топа на топовете. Мисля, че доста добър резултат ще даде. После ще видим, естествено. Инженерката изправя предните седалки, задната и подлакътника, който беше в доста ужасно състояние. Нормално. Обезмаслихме стъклата, хванахме праговете, импрегнирахме всички пластмасови елементи в колата. Праговете най-вече, педалите изчистихме. Всички джобчета бяха ревизирани, подложките им ги измихме. Така детайлно, как всички викат, дълбоко почистване, малко клишета да вкараме тук в този епизод. Копчета, бутонки, всичко е как си трябва. Можете само единствено да се наслаждавате на резултатите, а след това ще ви покажем един лек трик, защото чат път виждам някакви недоразумения. Можете да се насладите на крайните резултати, а след това ще ви издам една лека тайна. Обещах и на феновете как да ви покажа как да се грижите за личния си автомобил. Когато почиствате около бутоните и копчетата на таблото, не пръскайте препарати или течности върху самите копчета или конзола, а напръскайте самата кърпа, защото тази водичка като влезе навътре и ще направи беличка. И то може би за стотици евра, може би и хиляди. Така че внимавайте. Ако ви стане интересно и ако има желаящи, ако има интерес към тия неща, можем да ви издадем 99%
от самия процес. То за супер любители не е нужно да имате супер скъпите препарати или машини или каквито и да било глезоти, за да мога да направите това, което правим ние. Условието е само едно. Яхайте ги тия бутони, давайте палчета нагоре, споделете го това видео, защото иначе да си губя времето и аз, да си губя времето да ви показвам кое как става и накрая да имам отдолу едно-две харесвания, не мога строева хич да ви кажа, защото това е супер дълъг процес. Ще се старая максимално да ви покажем как се работи, ще ви покажем тънкости, ще ви покажем хитринки, които много хора не използват, така че това видео трябва да гръмне, иначе няма да стане работа. И като за начало започваме с този автомобил, стария учебен автомобил на инженерката. Все пак тук се научихме и фарове да правим, научихме се и да перем върху тази кола, научихме се и да полираме. Това беше 2017, 18, 19, доста проби изяде тази кола. Така че текстилен е салона, ще ви покажем как може да си сперете седалката, как може да си почистите елементарно таблото, без да хваща много прах. Ще ви покажем какви препарати ползваме, ще ви покажем тънкости, ще ви покажем страшна работа, страшно. То е направо цяла енциклопедия тук при нас. Никога не съм го правил това нещо, но мисля да го направим, защото вече и дъртем, па и да пустим на младите поколения малко кокалчето. Тук по нашия регион е малко слабичко, ама всеки път някой пита кой как да направи, какво да направи, решил съм вече да направя тези видеа и като ме пита някой следващия път какво да направи, му каже я цъкни в YouTube, я влезни сега тук в този профил, в този канал, хаса един на плейлист интериорно почистване или на интериор, или на интериорен детайлинг, без значение. Аз сега си разгледай тук и виж какво има. Имаш пранета, имаш това, имаш онова, но това ще не са едни от първите, това ще не е първото видео, което ние ще направим статистика хората дали въобще имат желание. Така че активизирайте се, ако искате да научите нещо полезно. Ако сте в района на град Гоце Делчев, аз съм Димитър. Ремонт и регулиране на фарове, продажба и монтаж на LED осветление за автомобили, интериорен и екстериорен детайлинг. А колежката инженер Бухлева ще ви научи как да шофирате без много да правите глупости, даже ще ви полира и фаровете. А за региона на Сливен търсите Иван Даков. Телефона е тук отдолу. Благодарим ви за отделеното време, до нови срещи и не забравяйте, no mercy!